националната отбрана на Република Гърция. Господин началник на Генералния щаб, по съмнение господин министър, господа, разбира се, и Z, те все още нямат. Едно общо протестно движение в цяла Европа. Ще се радвам, благодаря. As from January 1st, and we can do the best from the definite. Thank you. Bye-bye. I wish you all the best. Gracias. Thank you, Roman. How are you? Absolutely. I'm just coming from Munich. Така че днес съм на военна тема за разбира се, и все по-отговорно се отнася към нашето общо европейско бъдеще. Със сигурност. Уважаеми дами и господа, ще започна този брифинг в края на деловите разговори между двете делегации, водени, разбира се, от нас като министри на отбраната и включващи, изрично искам да подчертая, началника на Генералния щаб на въоръжените сили на Република Гърция, началника на отбраната на Република България, разбира се, представители на администрациите и на командването на Министерството на отбраната и съответно на двете армии. Бързам веднага да изразя своето задоволство от факта, че може да се реализира тази визита на министра на отбраната на Република Гърция и да подчертая, че вън от всякакво съмнение това е посещение, което ще даде допълнителен импулс за развитие на двустранното сътрудничество в областта на отбраната и на военно и военно-техническото сътрудничество между двете министерства. Това е едно посещение, което вън от всякакво съмнение се вписва в атмосферата на отлични отношения, на приятелство, на добросъседство и на доверие, което съществува между двете страни. Това е посещение, което е част от интензивния политически диалог и, разбира се, активните отношения вече не само в областта на отбраната и на сигурността. В какви посоки можем да търсим практическите измерения на това посещение и на проведените разговори? Разбира се, на първо място по отношение на съвместни инициативи като съюзници и партньори в рамките на НАТО и на Европейския съюз. Тук веднага искам да подчертая нашето съгласие да поддържаме в рамките на определени инициативи. Нека да се изразя образно жива политиката на отворени врати, очертаваща перспективата за европейска и евроатлантическа интеграция на страните от Западните Балкани. Разбира се, нашата тревога по отношение на
бежанския поток и в този смисъл необходимостта, включително и чрез съвместни инициативи, да бъде поставен този въпрос в различните европейски структури с оглед на активна съпричастност на Европейския съюз към този проблем и същевременно подпомагането на засегнатите страни и технически и финансово. По отношение на регионалното сътрудничество, съвместни инициативи, както по отношение на продължаване на процеса на срещи на министрите на отбраната от Югоизточна Европа, така и практическото реализиране на участието ни в многонационалните мирни сили и в частност в бригадата СИБРИК като основен компонент на тези сили по отношение на договарянето, подписването и ратификацията на таблицата за ротация на щаба на бригадата, на ключовите длъжности и разбира се на ръководството на политико-военния направляващ комитет. Що се отнася до двустранното сътрудничество, ние имахме възможност да чуем началника на Генералния щаб и съответно началника на отбраната на Република Гърция и на Република България и да очертаем областите на сътрудничество, които ще бъдат предмети на допълнително конкретизиране, но това са области, свързани с обучението на офицери от въоръжените сили на двете страни, участието на военнослужащи в различните командвания на международните структури, в които участваме. Естествено, инициативи свързани с киберзащитата. Впрочем, подобна двустранна среща предстои през месец декември в България и тя засяга обмена на информация по отношение на софтуерни продукти за военновъздушните сили и естествено придружава междуправителственото споразумение между България и Гърция по отношение на съвместни операции за отбрана и защита. Всъщност това е много малка част, както от темите на днешния разговор, така и от потенциала, който се съдържа за развитие на нашите отношения. Но искам да приключа още веднъж с изразяване на своето задоволство от начина, по който протича посещението на господин министъра на отбраната на Република Гърция и на водената от него делегация. Те имат една изключително интензивна програма, включително с предстоящи срещи с председателя на Българския парламент и президента на страната. Разбира се, има и съответно двустранни разговори на членовете на двете делегации. Преди всичко, искам да благодаря на моя колега, министъра на отбраната на България, господин Ангел Найденов. Първо за гостоприемството. Разговорите бяха искрени като проведени, сърдечни, приятелски. Потвърдиха твърдата воля и на двете правителства да развием още повече нашите отношения в областта на отбраната, което е една изява на нашите изключителни отношения между нашите страни на всички останали области. Гърция и България είναι δύο εκ των βασικών πυλώνων σταθερότητας και ασφάλειας για την ευρύτερη περιοχή της νοτιοανατολικής Ευρώπης. Са едни от основните стълбове на сигурност и стабилност в широкия югоизточен район на Европа. Και ξεκινώ λέγοντας ότι η σημερινή μας συνάντηση и днешният ни разговор, бих казал, είναι ένα μήνυμα едно послание ειρήνης, за мир, φιλίας, приятелство, σταθερότητας стабилност σε ολόκληρη την περιοχή μας. в целия наш регион. Το πλέγμα των σχέσεων μας
Съвкупността от нашите отношения и темите на нашата среща бяха очертани преди малко от господин министъра и нищо повече не бих искал да добавя. Какво обаче мога да ви кажа? Това, което е извършено през последните десетилетия, е нещо, което показва, че този чувствителен ъгъл на Европа, толкова натоварен от историческото минало, е преминал през прага на една нова епоха. Нашите държави, συνεργαζόμενα αγαστά στους κόλπους τόσο της ευρωπαϊκής οικογένειας όσο και της Ατλαντικής Συμμαχίας, сътрудничайки си в рамките и на Европейския съюз, и на Атлантическия съюз, έχουν εγκαινιάσει μια καινούργια πράγματι περίοδο, са разкрили пред себе си действително един нов период ειρηνικής συνύπαρξης, συνεργασίας, на мирно съвместно съществуване и και το сътрудничество. κυριότερο, И най-основното, υπηρετούν πλέον τους ίδιους σκοπούς. значи вече обслужват едни и същи интереси. Η πολιτική μας στον τομέα της άμυνας είναι ίδια. Значи политиката ни в областта на отбраната е една и съща. Και έρχεται να δέσει, όπως είπα, με όλες τις πολιτικές συνεργασίες που έχουν αναπτυχθεί ανάμεσα στις δύο χώρες τα τελευταία χρόνια. И тази политика е в пълен синхрон с всички останали политики, които се провеждат между нашите страни και που ερμηνεύουν με τον πιο αυθεντικό τρόπο τις επιθυμίες των λαών μας. които тълкуват по най-искрения начин желанията на нашите народи. Σήμερα στην Ελλάδα Днес в Гърция ζουν και προκόβουν δεκάδες χιλιάδες Βουλγάρων πολιτών. Живеят и се трудят десетки хиляди български граждани. Συνεισφέροντας στην οικονομική ανάπτυξη και την πρόοδο της Ελλάδος. Допринасяйки за икономическото развитие и прогрес на Гърция. Αλλά έχοντας βρει εκεί ένα πολύ φιλόξενο και φιλικό περιβάλλον. Но в рамките на един много гостоприемен кръг, среда. Αντιμετωπίζουμε όμως και τα ίδια προβλήματα. Имат обаче тези хора и същите проблеми. Και τα συζητήσαμε πριν από λίγο με τον κύριο Υπουργό. И обсъдихме го и това същото с господин министъра. Και αποφασίσαμε να συνεργαστούμε. И решихме да си сътрудничим. Για την ουσιαστική αντιμετώπιση ζητημάτων, за същественото предотвратяване и разрешаване на различни въпроси, както нелегалната емиграция. Μπορεί να μην είναι αποκλειστικής αρμοδιότητας των Υπουργείων Αμήνης. Този тема може да не е от изключителната компетенция на Министерството на отбраната, но и още една причина за нашето участие в това. Αλλά και σε άλλους τομείς. Както и в други области. Θα ήθελα με την ευκαιρία να πω ότι по този повод бих искал да кажа, μπορεί να διανύουμε μια δύσκολη περίοδο. че може да изживяваме един труден период наистина. Τόσο στην ευρύτερη γειτονιά μας, както в по-широкия регион, με φαινόμενα έκστασης, εθνικισμού και λαϊκισμού, с различни прояви на национализъм, популизъм. Η ευρύτερη περιοχή της Ανατολικής Μεσογείου να περνάει ζώνη αναταράξεων. И в момента източното Средиземноморие преминава през един труден период, αλλά εμείς размирен. εκπέμπουμε, όπως επεσήμανα στην αρχή, ένα μήνυμα σταθερότητας. Но ние излъчваме, както казах преди малко, послание на стабилност и сигурност. Με τα αμυντικά μας συστήματα σε ανοιχτή σχέση συνεργασίας. С нашите отбранителни системи, които са в непрекъснато сътрудничество. Και με την προσήλωσή μας στις βασικές αρχές που κατευθύνουν την ευρωπαϊκή διάσταση της πολιτικής μας, αλλά και την αμυντική μας συνεργασία στα πλαίσια. И в следването на основните наши принципи, които отговарят на основните европейски принципи. Αλλά και η Ελλάδα, както и Гърция, παρά το γεγονός ότι είμαστε αντιμέτωποι με μία χρονίζουσα οικονομική κρίση, че се намираме в една така дълга криза, εξακολουθεί να διαθέτει продължава да разполага ένα από τα ισχυρότερα с една от най-мощните отбранителни системи в Европа. Η εμπειρία, опитът, η γνώση μας, нашите познания, οι υποδομές μας, нашите структури έχουν τεθεί στην υπηρεσία της διμερούς μας συνεργασίας. Поставени в услуга на нашите приятели. Και αν σήμερα θέλουμε να εκπέμψουμε ένα μήνυμα προς τους λαούς μας, и ако днес трябва да изпратим едно послание към нашите народи, είναι ένα μήνυμα, то е едно послание, ότι η συνεργασία, че сътрудничеството, η φιλία, приятелството, η συνεννόηση разбирателството είναι πλέον εμπεδομένες ως αρχές και αξίες της διμερής μας σχέσης. Превърнали вече в основни принципи на двустранните ни отношения. Οι αρχηγοί των επιτελείων μας που ήδη ξεκίνησαν εδώ και καιρό τη συνεργασία τους, значи нашето сътрудничество, което се развива от доста години,
Είναι αλήθεια ότι έχουν πολλή δουλειά ακόμα. Действително имаме още много работа да бъде свършена. Για να καταστήσουν ακόμα πιο αισθητά τα αποτελέσματα αυτής της συνεργασίας που έχουμε αποφασίσει. За да станат още по-видими резултатите от това наше сътрудничество. Είπα στον κύριο Υπουργό Казах на господин ότι министър, τον επόμενο χρόνο че θα πρέπει следващата να година προωθήσουμε με γρήγορους ρυθμούς трябва с бързи και темпове σε επίπεδο κυβερνήσεων и на ниво правителства да пристъпим την συνεργασία μας ώστε να προετοιμάσουμε към нашето сътрудничество, за да το δεύτερο подготвим Συμβούλιο втория договор Κορυφής и σε второто συνέχεια заседание αυτού που на διοργανώθηκε πριν από 1 χρόνο στην Αθήνα. да се проведе второто заседание на двете правителства, подобно на това, което се проведе в Атина, Κάτι που με βέβαιος εκφράζει στον ανώτερο δυνατό βαθμό което показва по най-висшия начин αμοιβαία τις επιθυμίες μας. нашите взаимни намерения и желания. Προσκάλεσα τον κύριο Υπουργό Покани господин министъра σύντομα να επισκεφτεί την Αθήνα, скоро да посети Атина, έτσι ώστε και ο ίδιος να διαπιστώσει επιτόπου така че и той самият да констатира на όλες място αυτές τις δυνατότητες всички тези възможности για περαιτέρω συνεργασία. за по-нататъчно наше сътрудничество. Αλλά και εγώ προσωπικά να έχω τη χαρά И лично аз да имам να радостта ανταποκριθώ да отговоря σε αυτό το εξαίρετο πνεύμα, ατμόσφαιρα, κλίμα, този изключителен дух φιλίες и και атмосфера φιλοξενίες на приятелство и τόσο гостоприемство, εγώ όσο και οι συνεργάτες които μου както аз και така τα и μέλη моите της сътрудници συνοδείας μου απολαμβάνουν στο σύντομο αυτό χρονικό διάστημα που είμαστε στη Σόφια. това кратко посещение в София. Κύριε Υπουργέ, ευχαριστώ πάρα πολύ. Господин министър, благодаря изключително Και много. να είστε βέβαιος Трябва да сте сигурен, ότι αυτό που σήμερα ξεκινάμε че това, което днес започваме, θα έχει συνέχεια, ще има продължение, διάρκεια с голям срок пред και το себе си κυριότερο θα ανοίξει ακόμα μεγαλύτερους и ще отвори най-важното δρόμους συνεργασίας στο нови μέλλον, пътища за сътрудничество в πάντοτε бъдеще, υποφελία винаги в интерес των δύο εθνών μας, на двете наши των нации, λαών μας, нашите народи αλλά και των πολιτικών που από κοινού πλέον έχουμε αποφασίσει Είναι- να υιοθετήσουμε και να εφαρμόσουμε и на политиците, които сме решили всъщност да осъществим всички тези στο неща όνομα της κοινής в името ευρωπαϊκής μας προοπτικής. на нашето общо европейско бъдеще и перспектива. Και πάλι ευχαριστώ. И пак ви благодаря. Да благодарим на двамата министри за техните изявления след състоялите се разговори. Уважаеми колеги, имате възможност да зададете по един въпрос към двамата министри. Заповядайте. Бойко Борисов за Националната агенция на Гърция АНА. Допускам двамата министри. Разрешава ръчигашно, че България и Гърция заедно с Италия воля на воля поемат ролята на пазителните граници на Европа срещу бежанската вълна. Гърция отдавна се сблъсква с България сега вълнение и взема мерки с изграждане на защото Гърция отдавна е поставила. Обменени ли са някакви мнения опит и другите мерки за посрещане на бежанците и външните граници? Ευχαριστώ. Είναι αλήθεια, το συζητήσαμε το θέμα αυτό. Наистина обсъдихме този въпрос. Όπως είναι αλήθεια, ότι Както е истина, στην Ελλάδα έχουμε че в αντιμετωπίσει τα τελευταία Гърция χρόνια ένα μεγάλο сме, πρόβλημα посрещаме този проблем от много години από την ροή μεγάλου ρεύματος λαθρομεταναστών. от идването на голяма вълна от нелегални мигранти. Το πώς έχει προκύψει αυτό το πρόβλημα είναι γνωστό. Откъде идва целият този проблем е известно. Μάλιστα, τον τελευταίο καιρό με τα γεγονότα στη Συρία, С всичко това, което се έχει случва ακόμα περισσότερο напоследък в επιδεινωθεί. Сирия, както виждате, там нещата са се влошили още повече. Εμείς έπρεπε να πάρουμε μέτρα. Ние трябва да вземем мерки. Ένα μέρος αυτών των μέτρων έχει ήδη αποδώσει. Значи вече една от тези мерки дава своите резултати. Το τείχος στο βόρειο τμήμα του Εύρου έχει Стената в αποδώσει. северната част на област Еврос има вече резултати. Σχεδόν έχει εκμηδενιστεί Почти вече са равни и από на την πλευρά αυτή нула είσοδος влизането λαθρομεταναστών на στην Ελλάδα. нелегални иммигранти в Гърция. Αλλά το πρόβλημα δεν έχει λυθεί. Но проблемът не е разрешен. Διότι όπως ξέρετε η Ελλάδα Защото, διαθέτει както знаете, Гърция има θαλάσσια σύνορα. и морски граници. Που όπως πολύ όρθα είπατε πρωτήτερα είναι Много τα σύνορα της правилно Ευρώπης. казахте, че това са границите на Европа обаче. Και γι' αυτό εκεί ανεπτύχθη η δύναμη И за Frontex. това там се разгърна силата Frontex, европейска. Παρόλα αυτά, Въпреки това, το πρόβλημα υπάρχει.
Проблема Δηλαδή είναι съществува. αδύνατον να ελεγχθεί σε Невъзможно όλο е το да έδρος η контролираш θαλάσσια συνοριακή μας всички γραμμή. наши морски граници. Με τον Υπουργό С είπαμε να министъра συνεργαστούμε και με βάση την казахме εμπειρία που έχουμε αποκτήσει. да си сътрудничим и на базата на опита, който ние сме Και придобили. χωρίς να θέλω βεβαίως να παρεύω στα εσωτερικά της Не Βουλγαρίας, искам да νομίζω навлизам във вътрешните дела на България, но смятам, че мерките, които взима България, но сме си направили необходимите изводи. το πρώτο έχει να κάνει με την προστασία των ευρωπαϊκών συνόρων. Първото, което трябва да се направи във връзка с защитата на Και европейските έχουμε ήδη граници. αναπτύξει πρωτοβουλίες. И вече сме развили инициативи. Στα δε πλαίσια της ελληνικής προεδρίας της Ευρωπαϊκής Ένωσης από την 1η Πρώτου В рамките на гръцкото председателство, което επόμενου започва χρόνου, от 1 януари от следващата година, θα συζητήσουμε με τους Ευρωπαίους εταίρους μας Ще και αυτό το ζήτημα. обсъдим с нашите европейски партньори Και и θα този συνεργαστούμε въпрос. με την И ще Βουλγαρία си για αυτό. сътрудничим с България по този въпрос. Το δεύτερο έχει να κάνει με την Второто επέδωση ενός κλίματος κοινωνικής σταθερότητας μέσα Има στις χώρες μας. връзка с поддържането на социалната Κυρίως ως προς стабилност το в нашите κομμάτι страни, що се που η отнася основно λαθρομετανάστευση προκάλεσε до προβλήματα това, σαν και αυτά που че σας περιέγραψα πριν. нелегалната емиграция създаде някои проблеми, които ви описах преди малко. Το τρίτον Третото έχει να κάνει με μια πιο е πρακτική свързано с нещо по-практично. και αποτελεσματική πολιτική С едно по-практично Анахέτηση и с резултатна автодоревност. политика за насочване на целия този поток. Εδώ θα μου επιτρέψετε να πω ότι πρέπει Тук ще ми позволите да να кажа, είναι че πιο συνεργάσιμες μαζί μας трябва с нас да се και οι сътрудничат γειτονικές χώρες, повече и съседните страни, μέσω των οποίων διέρχονται αυτά τα през ρεύματα. които минават тези потоци. Μέχρι στιγμής αυτή η До πολιτική момента δεν έχει αποδώσει. Тази политика не е дала резултат. Εμείς κατανοούμε και την ανθρώπινη πλευρά Ние разбираме την и κοινωνική πλευρά човешкия и социалното και σας измерение είπα на πριν целият πώς този το έχουμε проблем. αντιμετωπίσει И στη ви χώρα μας, казах как го разрешаваме като страна, αλλά но οφείλουμε сме длъжни να προστατεύουμε да τις κοινωνίες και τα σύνορά пазим μας. нашите общества и Δεν είναι граници. δουλειά του Υπουργείου Не е Δικαιοσύνης. работа на националната отбрана, Министерството на националната Συνεργαζόμαστε με τα отбрана. αρμόδια Сътрудничим υπουργεία. си с компетентните министерства. Αλλά το θέμα Но ναι, въпросът- μας έχει απασχολήσει. Διότι μία προέκτασή του Защото една негова είναι αυτή που проекция έχει να κάνει е тази, και με την εθνική μας свързана ασφάλεια. с нашата национална сигурност. Γιατί πίσω από όλα αυτά τα ρεύματα От всички Μπορεί тези να крύβονται потоци, за тези και να потоци могат да се εκδηλώνονται крият и да се αιστείες проявяват чувства, που να αναπαραγάγουν τη βία които да възпроизведат και δεν διστάζω να насилието. σας πω σε πολλές И περιπτώσεις. искам да ви кажа, че в много и случаи трудомократия. и тероризъм. Ευχαριστώ. Благодаря ви. Първо да подчертая, че сте прав. Темата Πρώτα за θέλω να бежанците σας υπογραμμίσω ότι το θέμα των προσφύγων и съответно мерките, които και се αντίστοιχα των μέτρων предприемат που от αναλαμβάνονται всяка една от двете από страни, κάθε μία από τις δύο χώρες беше един от въпросите, които ήταν обсъдих. ένα από τα θέματα που εξετάσαμε. И аз подчертах Και това εγώ в υπογράμμισα αυτό встъпителните си думи. στα εναρκτήρια λόγια μου. Нека да поясня обаче, Θέλω να че διευκρινίσω όμως не сега ότι България όχι открива τώρα този η проблем. Βουλγαρία έχει ανακαλύψει αυτό το πρόβλημα. Сега изпитваме Τώρα обаче много остро αντιμετωπίζουμε последиците Τις συνέπειες όμως от που увеличаването οδυνηρά на από την αύξηση бежанския поток του κύματος към προσφύγων България προς τη и Βουλγαρία съответно миграционния натиск върху нашите граници. και την προστασία των συνόρων. Между 100 и 200 са бежанците на денонощие, 100 влизащи на територията на България, като само за πρόσφυγες μπαίνουν последния στο месец έδαφος те της са повече от Βουλγαρίας 3500. για ένα 24ωρο και πια έχουν φτάσει 3.500. Ние си даваме сметка заедно с Εμείς господин παίρνουμε υπόψη Аврамополос μας μαζί με τον κύριο Αβραμόπουλο за чисто хуманитарните τα καθαρά проблеми, които съпътстват ανθρωπιστικά προβλήματα που συνοδεύουν въпроса за бежанците. το θέμα των προσφύγων. Ние имаме съзнанието за Εμείς нашите έχουμε τη отговорности γνώση като για τις страни по ευθύνες различните μας международни ως конвенции χώρες βάσει των διάφορων и διεθνών за нашите συμφωνιών отговорности като και για τις страни ευθύνες ως χώρες членки на различни мели международни διάφορων организации, διεθνών в οργανισμών, това число с задължението да ακόμη και με την предоставяме υποχρέωση να παρέχουμε убежище и да осигуряваме ασυλία και условия να εξασφαλίζουμε κατάλληλες за συνθήκες настаняване на хора, за които са диамония принудени ανθρώπων да напуснат που своите държави. που έχουν φύγει από τις χώρες Едновременно τους. с това обаче Тαυτόχρονα ние με имаме αυτό съзнанието и за нашата έχουμε отговорност την по επίγνωση και για отношение την на ευθύνη нашите μας σχετικά με τους съграждани συμπολίτες μας и най-общо казано по και отношение на σε темите, γενικές свързани с γραμμές με τα сигурността на θέματα нашите που държави. σχετίζονται με τα θέματα της ασφάλειας των χωρών В μας. тази посока са Στην и κατεύθυνση последните αυτή мерки, които είναι και предприема τα българското τελευταία μέτρα правителство που αναλαμβάνει η βουλγαρική и κυβέρνηση които са част от και един που είναι μέρος план ενός σχεδίου с 7 основни цели, με 7 βασικούς στόχους. 33
инициативи, като основната идея на този план е, разбира се, да бъде намален потока на нелегално преминаващите и пребиваващи на българска територия чуждестранни граждани. Ние не сме щастливи от факта, че трябва да изграждаме съоръжение по нашите граници, възпрепятстващи преминаването. В този случай аз смея да кажа, че не сме и във възторг от идеята това да бъде възложено на българската армия. Но това са съоръжения, които възпрепятстват нелегалното преминаване и съответно, които насочват хората, които искат да влязат на наша територия, към местата, от които следва да става преминаването, и това са гранично контролно-пропускателните пунктове. Същевременно, нека да кажа, че едновременно с усилията, които се полагат от българските власти за ускоряване на процедурите за предоставяне на статут, обработка на документи, за осигуряване на условия за настаняване на бежанците, ние предприемаме мерките и за експулсиране на граждани, които не отговарят на условията за предоставяне на хуманитарен статут или статут на бежанци. И това са също част от отговорностите, които имаме. В единия случай Гърция като страна член на Шенген, на чиято територия функционира и агенцията Frontex, и от друга страна България, макар и не член на Шенген, но освен че отговаря на всички критерии, полагаща всички усилия да се държи като страна, която съзнава своите отговорности. Ως χώρα που συνειδητοποιεί τις ευθύνες της.